Скъпи приятели, ние ви представяме рецепти за готвене без алергени, заедно с двама знаещи, образовани специалисти. Доктор Мария Пенева, технолог в Дафлор, доктор по медицина, с дисертация на тема менеджмент на безопасността на храните и обучение на обществото за информиран избор. И доктор Даниела Петрова, управител на Дафлор и основател на производството на първите в света пробиотици Lactobacillus bulgaricus от воден произход, доктор по медицина, клиничен токсиколог. Здравейте! Вие сте в рубриката Интелект в кухнята. Днес отново ще готвим без алергени. Днешното ястие ще бъде типична зимна супа с характерни за зимата продукти, тиква, морков, но това ще видите след малко. Преди това, вижте това, което не знаете за лактера и за имунитета. Януари е характерният зимен месец, в който се развиват различни вирусни инфекции. Верно, че вълната с COVID отмина, но в момента отново има възраждане на COVID-а. Той се смеси и с други грипни вируси и разбира се, за това трябва да отговаря нашия имунитет. Лактера вече е в 3 линии по отношение на имунитета. Първо, размножена на различна среда, лактера Nature на крави мляко, лактера Allergy Free на кози мляко и лактера Vegan на кокос и на грах. Но и трите продукта съдържат изключително важния за имунитета щам Lactobacillus bulgaricus от воден произход. Какво прави той за нашия имунитет? Отново 3 линии. Той въздейства върху вродения ни имунитет чрез макрофагите, които са първите войници, които се срещат при нахлуване на вирусна инфекция в организма ни. Ако те не стигнат и не могат да се справят с вирусната инфекция, се включва клетъчния имунитет. Lactobacillus bulgaricus модулира клетъчния имунитет, като увеличава НК клетките и намалява те хелперите, които произвеждат цитокинини и което е много важно, защото няма цитокининова буря, а НК клетките и те килърите се справят с вирусната инфекция. И третото за имунитета, това е хуморалния имунитет, тъй като увеличим тези килърите и НК клетките, те увеличават имуноглобулините, които пък първи реагират при следващата ни среща с този определен вирус, от който ние ще се опитаме да не се разболеем тази зима и то благодарение на лактера. Взимайте 2-3 лъжички лактера сутрин на гладно за вашия имунитет.
красотите от морков и тиква, ни дават много витамини, минерали, бета-каротен, алфа-каротен. Това са много полезни елементи за очите, за очното здраве, за общото здраве на организма. И за нашия имунитет. И за нашия имунитет, разбира се. Супата е много подходяща за диабетици, защото не съдържа бяло брашно, не съдържа голямо количество въглехидрати, като тиквата е известна с това, че подпомага с снижаването на нивата на кръвна захар. Да, тиквата така съдържа бързо усвоими въглехидрати, които обаче водят до снижаване на кръвната захар и това не е глюкоза или фруктоза. Нали, тези захари се усвояват много бързо и в същото време не качват захарта, а я свалят. Така че е изключително полезна за захарен диабет. Хора, както на инсулиново лечение, така и на таблетки. И както знаем, дори захарния диабет не се счита за заболяване в момента, а за социално значим проблем на обществата. След 4 години неуморна работа и пълна отдаденост, екипът на Лактера с гордост представя Лактера Веган – революционна линия пробиотици, създадена от първия в света щам Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход. Нежността на кокосовото мляко, силата на граховия протеин и пектина като пребиотик – това е изключителната, изцяло растителна среда, върху която са размножени Lactobacillus bulgaricus DWT1. Перфектна храна за вегетарианци, вегани и всички хора с непоносимост към животинско мляко. Сбогувайте се с притесненията, защото Лактера Веган променя правилата на играта, тъй като е без алергени. Повечето вегански продукти съдържат ядки или соя, в Лактера Веган няма и следа от тях. Независимо дали очаквате дете, дали сте родител или все още сте невръстен гражданин на нашата планета, Лактера Веган е вашият съюзник. Създаден без животинско мляко, пробиотичният продукт е безопасен за всички възрасти и осигурява здрави черва за цялото ви семейство. Лактера Веган съчетава изключителните ползи на щама Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход, като подкрепя имунната система и стомашно-чревния тракт, дори при хора с алергия към животински млека. Благодарение на Лактера Веган, хора на вегетарианска и веганска диета, както и тези, които спазват строг пост, вече имат възможност да подобрят здравето си.